Къде? Ушле. Кафето. Не го бийте, не го бий, не го бий, не го бий. Ай, убийте го бе. Ба правя бе, идиот. Ти не го бий, другия убий го. Няма разбирателство. Лечо е турчин, лъжен. Така ли? Мръдло. Така ли смръдло? Приятели, нападнаха мендърмен и помощ. Пизам да се бил. Ебаха ми майката. Да, три ендермана е като брат. Не думай. Скелет има брат, защо нямам оръжие на помощ? Не! Ето, бади бе! Аз къде умре бе? О, клечо! Избирай един да губим, избирай един да губим. Чакай само взема това тук нещата. Абе, няма ли някакъв прав път тук да скочи директно да влизам в тук? Клечо! О, what the fuck? Давай във водакът се и се бие. Давай, давай. Аре, ето, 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 ето. Ама връщай се тука, връщай се, върни се, върни се. Ей, тука, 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 тука. Тука, дай, дай, дай. Идам. Нямам място и за двамата. А така, ето към мускай, къде е този? Греко стас. Не бе! Що целият остров отсипан с моя глава? Айде! Къде е изчезна са? Там да се разходим така кежуал. Джони? О. А, тук е умрел. Хеликоптер, хед. Ние май скоро няма стигнаме до равина, а? Хе-хе, виж ме, брат. Матрак. Искаш ли да слезем сега? Абе, аз мога ли с ръце да събера... Не. Някой има ли такова, бе? Кирка. Да. Помер, бие, бе, брат! Какво е това, бе, майка му да еба? Майка му да еба. Добре, вие напред път, аз стигам да направя кирки. Аз имам кирки. Ела тук за кирки. Е, нали как? Че нямаш бе. Ей, иначе. Какво става бе? Не знам, не знам брат. Това с парка са нещо места. Ей, тук ви оставам една кирка и ще доста 30 минути. Ай. Той дари всичко от себе си. Да. А, гъби брат. Мога да ги изям, бе. Би трябва? Не мога ги ям. Не може. Бах ти ми зърните гъби. О, тук има... Спайдър спаунър, сигурно. Мога да си направим грайндър. Силикон ор. Това за какво е? За компютър. За... За какво? Галактикрафт. Да ходиш на други планети. О, бе, да. Много летни. Много обичам другите. Абе! Извинявай. Извинявай. Хвърлен ми умрух, хвърлен камък, ей. Сте гъби, бе. Как го се старата индианската говорка? Хвърления камък идва от там, откъдето изгрява слънцето. Абе, на индиански може да ми кажеш, че излез. По-лесно помня така. Слънце камък хвърлен. Тики да. Добре. Каква тази гробна гъба, бе? Тази гъба, ти изведеш, става лошо. Виждаш дракона. Аз колко много въздуш. Ой, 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 постана, бе.
стана то? Бахо. Какво се случи, бе? Тук е турски арчер. Чакай, а кво е това, дето свети, брат? Ми той в това се опря. Оу, оу. Там ще го убра. Това е някакъв Essence Berry Bush. Да, и аз при водата. Essence Berry, тук като го изядеш ти на експи. Пати, така с тази вода не знам как ще спра. Ехе, това колко много експи дигна. Да, ще се седим такова, Ники. Еми да. Ще седим. Не си ти, когато тече вода. Спирай колко ще ни трябва за енджин. Спирай ми редстоун. Кво? А? За кво? Курвите обичат редстоун. Да. А човек, да. Този клип на Майнкрафт дет си окачил сигурно 10 пъти, гледах в момента, където убивам с лука зад склада и ма псуваш. Какво не? Е, бати сменато, чули това смена, бе, човек? Не? Как се смя? Кой е, аз ли, бе? Не, Фрозена. Няма в такова... What? Не съм се смял, бе. Не важи, маймунке. Тобе, така си викаме кът сме само двамата. Тук има някакви гъби. Идвам. О, вау. Митко, аз... Не знам къде си. А, ви няма, майте видя го. Имаш мап, бе, брат, на мапа ми има. Да, да, да. Брат, мога стана в крилят. Не можеш да летиш, който е супер тъпо. Мога. Не можеш, като си прилет. Мога. В момента лета, брат. Сега летиш. Морах се, къде си? Тук долу. Това ти пока как лета, човек. Аз не виждам къде си, видях спаунър. Зад тебе съм. Това ти ли си? Да. Не летиш. Брат, лете! Гивай, къде съм? Къде си, бе? Ела е тука, ела е тука. Ех, къде е това тука? Още малко. Виж, че съм във въздуха. Добре, отиди е там горе. Ето. Човек, това върна лете. Креатив. А, това е много ОП, човек. Ма си пана три сърца, което е... О, това ще се ползва, като се спамвам да се прибирам в базата. О, what the fuck? Сега и аз моля да се прибирам. Аз ти казах, бе, човек, не те лъжа. Не бе, аз специално бих прилеп и не можех да летя. Скуи да е супер полезен на тези острови, защото плуваш бързо и нямаш въздух. Трябва беден скуи. Да, прилипа е много пешка, може да се лети, човек. Аз вече не знам между другото как се излизам. И аз за какво спрех джетпак? Ники, намерих някакъв чест. Неща от Тамкрафт и кроубар. Кроубар? Арма? Югвирс! Кое? Намерих Югвирс. Това е много яко е сега. User joined your channel. Здравейте, девчата, мепчата, как сте? Клечо. Здравейте. Опа. Клечо. Айде. Кой става? Клечо, трябва да убиеш прилеп. Ау, не, брат. Моля, тиш. That is too much for me. Намерих някаква сол. И къде си дезна, бе? Аз не знам къде си. Дай ми координат. Значи, пусни се прилеп. И копай нагоре, докато влезеш в морето и оттам изплувай пак. User disconnected from your channel. Кой дискънекна? Печо.
Влизай, влизай, изобщо. Фаша. А, да. Аз съм шапка. What the fuck? Аз сега не мога да лета. Как не мога да тижа? Ми мога да скачам. А, да, мога. Как сте двете ми, господиня? Къде сте, бе? Я. Давай. Моли да дадеме, докато сме във въздух. Да. Не, ако той, че не ти хъби храна, докато летиш. Айде, бе. Е, Джони, ме ли ми се трули си много бърз? Възможно е. Чекам. Видяхте. Дай на мапа е, човек, то се пижда. Да. Какви сте странни биоми? Не за врат. Тук долу има нещо голямо синьо. Поне на минимум. Да. А, това не съм го видяла. Мен е тук, докато ми зарадат чънковете. Да, да, и на мен е така. Виж облака, човек. Да, верно. What the fuck, е, че, има някаква война отгоре. Ма крипъри и зомбите. А, я че ви какви с тия блокове. А, това всъщност това те за нея. И ще накарам крипърите да гръмнат и да събереме нещата. Добре, ара. Само гледам мрежките на три сърца. И там има още едно такова с къщичка. Аз събрах един purple slime. Екстра. Чакай бе, къде отидем? Другия такъв. Има а, дърво, да. Така брат. Интересно дърво. Вече се потна на главата. Те тук слаймове трябва да важни, защото взимаме тези хамарите и строител една от тях. Пуска някакви готни работи. А, има барли тук, ще правя бира. Слайми ливс. Това не може ли го щупим? Има, аз сме слайм една го добиеме. Имаш ли меджа? Да. Ви го смече да. Какво стана? Чай, че помисля, че спомна нещо друго. What the fuck? Как ми се сети до са за меча? Аре, ходим на там. Накъде бях тръгнал? Аре. Добре, следвам. Еми той е тук един замък, а не това не е замък тук. Ама пак мога да го редна. Има ли нещо хубаво? Ами аз спечели зимам по честовете гледай. Има ли някой, който ни прави демиджа? Не, мен не ме биха до са. Ех, е, тук има пистани. Аз с тия мога си говоря, бе. Давай. Търси чест... А, легла, ще взема легла. Да. Две легла за са. Оф, то трябва да го убия, има каска. Ледър неща събирам ли? Не. Добре, имаме три лъка се стреле. Е, бати, пресил, къща човек. А, нещо ме стреля със стрели. Еми, да, има арчери. Ма ги убиваме? Не. Ще да убивам хора. Ма те ме гонат, бе. Просто пиладжвам и се тръгвам. Аре бе, Джони, бе, ще ги избиеме. Бе, от такъв човек.
Дед, за какво да ги биеме? Просто взимай нещата от честовете и си тръгвай. Ма те ме гонат. Еми да, защото се сби Соня. Шега еба. О, още легла. Бати, помисля, че някой ме бие. Окей, идвай тук при мене. Не, тук ме лагва, човек. Не, тук е по-поносимо. Екстра, а припадна ли ти такива лайна тука? Какво мога? Нямам идея какво има човек. Има крави, има крави, чакай. Биги. Взем кожи за бекпек, ой. Браво с турска шапчица. аз ще ги убивам, ти взимай нещата, че няма място. Къде ги видя? Бихме ги. Че да видя тук нещо... А, тъмън за бекпек имаме един. Какви красиви дървета. Що не кажа, че тук има още, бе? Къде си, бе? Видях. Мапа. Мапа не ми пока. В японския байом. Добре, дай да ходим там, дето бех тръгната вода. А, къща. Райт. Режи, брат. Ма ще ги взема. Какво смисли? Знаете, че си голям еврейн. Тук има брикове, има пещ. Не ми е бе. Арете. А, я чакай бе, тук е ковещо. А, пич. А, барли. Фон. Ако нищо не ми е заредило... Котън, братле! Пъбък! О, аз ще взема семена по съда. Ала, чакай, тия боровинки тук ми харесат. Айде, имаме едно храще от блюберито. Ривъркейн! Я, това имам ли? Блюбери. Взимай, взимай, нека такова. Блекбери. То тя вземи повече. А, блекберито има. Нищо, бе, вземи, нека има. Тот може взимай, човек. Е, тук има някакви храсти. Малки. Понове. Ривъркейн, това за кво е? Нямам идея, аз се взех някакви, така че не взимай повече. Е, тук има някакви храсти при мен. Коне. Коне, бе. Тие храсти ги има. А, мрежа. Така да. Мрежа? Не, кожа. Близко беше. Аз тоя барли обаче готовя ще го фърля да имам само семена. Не, то бион тук е як, бе. Няма место. Да. Направим няколко кралства. Конкър. Да остане място за строена. Човек. Много бавно ми заключен който е. Да, да, просто лети да не ти драма. Thank you.
Пак мрежи, брат. Ти какво си мислиш, аз ще ги си? Това е тази летяща щитня. А, това е хош. Какво е това, бе? Бе, чакай, това имаше каска? Да, бе, аз имам така. Аз даже съм ти трейдвал така. Аз тук ще отключа. А, Ники намерих гробище. Какво има, какво има? Вече почвам и писа да ги събирам тия неща. Не, малко да разкопваме тук. Ту опата. Grave Diggers. Нас би трябва тук да са тия, нали? Може да вземе такива блокчета, моси и такива блокчета. Виден. То тук няма нищо. Я по-честа изкупай. Чай е тук. Щеш да е по-фан да направят аналитика отдолу, да мога да има някакви честчета там. Щеш, ама. Ай. Да, ако обичаш, не се биш, от тук ще изсипят. Охо. Охо. Его е, его е лозето, аз вече откраднах. Ааа, краля, брат. Чакай, къде си? На мапа, бе. Кой е краля? Това е краля ли? Не знам с такава шапка. Не, не е краля. Оф. Това беше само шапката, нали? Ти почка да те гон. Да. Шайзеряне. Чай, че тук има някакви овчета, да си ги съм. Яката шапка. Заслужаваше си. Или още ме помня? Да. Не. Че, аз как се забих тука? Чакай, аз тука не мога ли да сложа. Ищи чанта. Ах, да спи. И да. Да, трябва ми. Ама че успя да направя само една. Ела, тука трябва да откраднеш ни нещо, че няма място. Века тя спът, ела да ги видиш, ела тя път. Краднах още една шапка. Лего хед, братле, заслужаваш се. А, това го имам, да, това е яко. Ела, тук само откраднеш прополиса. Чакай, бе, човек, чакай, тук крада. Ей, господине! Охо... Това ми майката един стрелец, влезна при мене. Чай, тук направих, оооо... Добре, супер, тук набарах ми яки работи. Оооо... Точно неща за мене. Е, какво си мислят? Аз мога цял слък. Аз ще ги избия всичките, сега не бахме. Е, тука в тази къща има един чест. То да го сгърча ли? Да, имам бойз вътре. Аз... Е, бати гарда, човек. Човек то наш, колко е назобен. Да, виждам. Той има 20 Тъй, сърца това. Вилиджер, ю, дай. Били го гарда? Да. Всички ги избих. Гледай какво високо дърво има и тук. Видя го. Добре, тук има такива би комбове отзаде. Ама не мога да щупим, май. Акс. Ето е. А, ами вземи ги още, такова ме печели. Аз съм взел майките и всичко от тях. Много екстра. Всичко ли обра?
Ами, какво съм намерил съм обрал? Не, че е това да го така. Ма аз съм... О, Ники, ела тук, ела тук, ела тук. What the fuck? Какво стана? Как ме телепортна това? Какво стана? Къде си? Това ме телепортна някъде, да, кажи, тук съм. Ела тук, защото има много ценни материали. Горе? Не, при мене. Ама... В Блексмита. Че, вътре има един чест, се бати работата. Ето го е дома на Митко. Аз съм кръстил дома на господина. Кречо го беше кръстен шокура ми. Да. Панър. Ти колко храна си взял и каква храна си взял? Филета, риби, картофи, моркови, паи, хляб, печени картофи. Аз мога ли да влеза в този петрол? Много не, съм бавен. Не, добре за кожата. Излезах ли черен? Аз... Черен влез ли? Нощ ли е, бе? Трябва да става, но викам да спим вече като бели хора. Да. Базих, че бе, няма никой да спи, бе, бави майките. Май станах кон. Ела да видиш, че ми е короната, бе. Короната ти е там. А защо този кон е такъв? Ето е зомби кон. Знаеш ли, що там е короната, за да може е така да направя? Фак? Да возя хора. И други хора. То се бие с гарчета. И драгони мога да возя, хе-хе. Едно крипер мога да возя. Тъй. Ето тук има 10 кожи в най-долния чест, напари си и такова. Не можеш ли да направиш? Все едно си правиш чест или си правиш върнас. Пойде, напред си го ти там, там за това. В най-долна част. Как се прави? Ми като чест, все едно. Роз, не можеш да си таковаш малко мика, Роз. Какво да си такова? Да не ти фаща за устата от рода на... Че има? Желаете ли да закупите краката на Фики от мен? О, боже. Ма не изписал. Е, тия вече жуци не съм ги чувал. Това вече наподобява на това, на Дейзи. Пейте, аз съм Бъкмер. Аз съм турчин. Как си турчин, бе? Убих един турчин. Макар, че ти си по-турска шапчица. На вилиджерите турци ли ми викаме? Еми, ти в момента ставаш шапчица. О, да, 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 да. Кожена си абсолютно турски арчър, човек. Чакай да извада кое го е. Абсолютният турски арчър. Мумниум. Това точно те средновековните турски арчери. Ей. Какво стана, бе? На къде ти стрелват? Да стреляш. Аз съм кон. Аз съм на кон. Аз ям пари. Бих казал, че е бърз. Здравейте! Господине, устата ви е отворена. Пнах ми сбити долу! А на Ендермен какви са му ефектите? То там пише някакви работи. Ми, това с водата и другото не знам какво. А е човек, да, корона е на кралица, бе.